Не, лъжи не съм тук. 3, 2, 1, топене Darknet Gaming и днес играем Apple Shooter. Не, ти от си играем мултиплеер. Къде го фърли? Ти от си играем мулти. Тоест не играем. Скоро очаквате епизоди на играта Free Running Online от One Power. Не, не играем мултиплеер. Скоро очаквате епизоди на играта Free Running Online от One Power. Не бе, ти. О, не, аз вече няма права нататък по играта. Скоро очаквайте... толкова пробудах ушите да ги. Скоро очаквайте, както казах, че епизоди на Spider-Man И скоро очаквайте И скоро очаквате епизоди на Call of Duty 2 онлайн. По-точно мултиплеер от UPG 951. О, пак гарнета го цепнах. И скоро очаквате епизоди на Call of Duty 2 онлайн. По-точно мултиплеер от UPG 951. Не, стисно се бавал Но скоро очаквайте епизоди на... чакайте да вие какво беше. Да, наистина може да се каже. Скоро очаквайте епизоди на Barbie Girls от Duplay. Да, наистина може да се каже. Прободах го в пишката да ги. Пак ме върна ниво назад, майка ти да. Толкова пободах в сърцето да бе. Не успях. Ти си не познам такъв. Топа само ми маха с ръка. Шет. Какви си дърпне? Електриран. Добре, значи... Darknet Gaming си И скоро очаквате епизоди на Terraria от One Power. Бато направо му разбих. Някъде от 3000 епизода най-малко ще направи. Най-много 3-4 милиона. Не, няма начин. Някъде от 3000 епизода най-малко ще направи. Най-много 3-4 милиона. Не. Снимаш ли я? Това беше бат. Фейла да га! И скоро чакате епизоди на Star Wars от Two Power. Това още малко се помуча. И скоро чакате епизоди на Star Wars от Two Power. Епизоди на кратни клипове. Да, но този е нов. Вчера се регистрира, аз съм One. Какво каза? Какво да очакваме? Скоро очаквате епизоди на крадени клипове от Ичо. Да. Също така е... Епизоди на крадени клипове от... Не мога да кажа само хора, обиждайте се. Това ви засяга. И скоро очаквайте епизоди на Тарзан от Mortal. Ти ли бе? Не, между другото, аз чаках да ги правя. Вода го пишката да ге. Да. Обаче Тарзана ми само в малък вид. И лъчи Тарзан се засилва да ги прави. И прави генерите се генер във въздуха. Това бе. Прави ги бе. F5 там F6, че да го голема, обаче не става. Прави ги, че вече. Искам да му разбия главата на това, бе. Това касена да такова да га сери. Пробвал го в краката. Сърцето. Стига ми маха, бе. Ти не умря ли най-после, бе? Мърдо. Мри, бе. Не, бе, стига. Пробвал го в очите, да га. И това бе всичко. Надявам се да ви е харесал епизода на Apple Shooter. Чао.